Пускай го. Какво показва? Какво е това? И какво става? Риза. И какво се получава? Не така, как се чисти. Пробай всички варианти. Пробай, за да разбираш какъв е смисъл. Ето го отдолу и другото. Другото парче. Вземи си паричките и ще се размножат. Please, you want penny info a souvenir design. Вземай ги. Вземай ги паричките. Вземай ги, моите деца. Еми, защото ги взимаш. Ето го другото. Виж го и къде има. Виждаш ли? Я погледни насам. Погледни насам от тъбида. А, така. Ето го. Ето ме мен и се качам обратно. Виж как се приближава бавно, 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 бавно. Вземи си паричките, човече. Имай. Не иска да ти вземи паричките, затова си ги взимаш ти. Илана, само ти дам картата. Илана, ти дам картата. Ето ти картичката. Тука, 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 тука при мене. Картичката. И... Давай насам. Илана, насам, Ник. Ник се намери една играчка. Благовестен ученик се намери играчка. Идвай насам, Ник. Имаш ли карта? Да. Чакай да мина първо тия, тогава ние чакай малко, стой да ни си първо. Сигурно трябва да мина тия да, се, да излязат и тогава ще пуснат вратата за насам. Окей, той отвори вратата и сега минаваме ние. Дай картата. Ти ми дойте така трупа. Ела да седим. А, добре, тук е по-добре, добре. Браво, дай, браво, дай ми картата. Дай ми карта на сърдата. Супер. Много готино е. Сега ще снимем всичко на, на слизане. Дай ми 52, добре. Сега като тръгни. Една пак. Пускам го пак и след малко тръгва влакчето. Окей. Okay. Много лапа е, лапа ще би това, бе. Това е мръщия. А Нори се още по-замръзвала. Опа, слизаме. Опаля. Опалячка. Оп, готино. Я? Вау, супер, е? Я погледни в камерата, погледни в камерата. Вау, ля-ля. Супер. Ау, готино. Ето от тази страна. После от тази страна. Вау, тук сега виждаме всичко. От двете страни. Много готино. Супер. Аля, личка. Там долу е... Кое беше това село? Сещаш ли се там долу? Сърлей. Сърлей. Или Сан Мориц. Сан Мориц. Е къде е Сърлей? Това е Сърлей. Е къде е там долу? Езер. Това е Сърлей. Да. Най-голямото. Но има още по-голямо. По-нататък. Мария Силк. Ръкавиците трябваше да се сложиш. Дайте, сложи ги в джоба с тия пари. В джоба ще ли ги дай на мене? Добре. Тук искам да се подаря. Ето към. Що останеш добър скиор след няколко? С шената е много трудно също. Не, с тя. И с гащите е трудно, може. Не.
Но, защото долу има камъни, виж, камъни се излезе и може някъде да си разпориш гащите и задника. Много, ми дай виж, камъните са излезли. Да, трябва много внимателно. В планината се спазват правилата за движение в писти. Само в пистата, разбираш ли? Тоест, имаш право да се движиш само в писта в снега. Може да стане лавина, може да е мек, да потънеш. Разбираш ли? Само на отопкените места ходиш, не си слага? Тук е много готино. Вау, супер! Супер готино, а? Тук спира за малко, нали? И се, и се извърта. Вау! Тук е като Виенско колело. Помниш ли Виенското колело в Атина? Да. Ой, иди, другото. Кое? Ай, другото, сега ще го снимам. Я да видя, върви ли? Да. Да. Супер. Аз тук е добър. Да, снимам го, този път го снимах. Тия видео ще ги гледам и спокойничко вкъщи. Окей. Супер. Много готино. Оля-ля. Супер, супер. Много ми харесва. Я гледай към камерата от време на време. Казвай здрасти. На Ана Деспина на Рега, искаш ли да кажеш нещо? На Нико от Куба, Никола от Венецуела, кажи им колко е хубаво, здравейте и ще им покажеш видеото после. Кажи им нещо. Кажи. Супер.